Обличи се. Готов ли си? Много ти отива. Ама точно съм го улучила. Ела. Ела, ела. Ела. Аз да не се хваля, но имам много набито око. Страшно око имаш, Димитрович. Вземи ме, лоткарю, на своята ладия лек. Лада, искаш да кажеш? Сериозно, екеме. Защо не вземем да забегнем ние двамата? Да напуснем този Прованс. Къде? Къде, бе, къде? В София. Имам братовчеди. Големи хора ще ни окажат помощ. Не случих с моите бракови, не случих. Първия излезе пияница, втория ме обърка професионално. Имам златна професия. Фризьорка. Заради него напуснах. Иска да става билетрист. Пък е алергичен. Не ми дава да слагам никакви гримове. Целия се изприщва.